Щом усетиш в теб умора или болка те сломи, спри с тялото си спора, към ума се устреми. Тялото е инструмента, то не ражда, то с проблем. Облем. Духът цял е в момента, вътре мир да открием. Щом поискаш да спасяваш в критичен труден час и съвети да раздаваш, спри и чуй ти своя глас. Егото ли се доказва? Страх ли води теб сега? Ак ли води теб сега? Ако дар ума подсказва, дай практика, не слова. Свърши нещо ти житейско, просто с някой помълчи. Ако мир изпитваш райски, ако мир изпитваш райски, щом от стреси ти обхванат пред ясен труден праг и потъваш ти в мрак, раменете отпусни, висша сила ти помага. Своите сили замени и кажи: свалям товара, спирам да съм лично аз. Дай на първо източника, нека действа в този час. Ако някой е навъсен, сърдит или гневен пак, не подемай спора тъмен, не се спускай в негов мрак. Запази ти мир в душата, с поглед ти го пронижи. Тъй на себе си кажи: твоя дух е покътнат той. Страх и гняв са само грешка, в тебе виждам аз покой. Щом уловиш черна мисъл или сцена с вина, спри я в миг, задраскай смело тази тъмна пелена. Тя е грешка, тя е нищо, губи своята следа. Съзнанието ми може само да твори добро. Аз отказвам тази мисъл да превърна в нещо зло.